Виждате какво ще играя. Така че, знаете си работата, която вие правите всяко едно видео. Абониране с камбанката, лайкване, шерване и коментирайте. О, Словаки. Словатан, Брахан, Братан, Брахатан. Джермаху. Старт. Подай минута. Бърз и лесен концепт. Така. Айде, моля се мисля, але за малко ще се само обяд. Двамата. Айде. Така, брахата. One intelligent legion. Това ти 10. Въздъха като може плъзга като животно. Буде като животно. Не направи шпагат за щастие. Колко е за щастие, колко за нещастие. Не е точно сега. Така. Къде чуй. Вратарчето се спаси обаче. Трябваше да направиш задна ножица. Рахатам. Направи задна ножица. И с глава става. Беше с чело, може би. Замръзни. Умри. Изгни. Централен нападателство. Ужас. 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 Пълен ужас. Ужас. Централните нападатели не са за нищо. Освен Кристиано. Кристиано Роналдо става. Той става. Еба! Направих ми спал на някоя глава на моите зрители, за жалост. Направих ми спал. Да. На. Ви. Него. Казвам, че 50 хиляди пъти. Айде да забрави, че това ти е първия гол. Фернандес. Пеналти. Ей, са малко. Не, паднах. Ужас. Щак Тео не го заслужаваш от това. Тео не го заслужаваш. И вратаря е най-катни. Само ако ми кажеш, че... Пита се този да направи за нощ. Бих в някой... Засада. Не. Ето ще свърна. Край. Такото дори беше във въздуха. Всичко е наред. Знаеш как вали на мен? Как? Как пущам? Страшно. Не искам да получа. Капете си лавабер. Лавабер.bg. Какво ми дреме? Дреме, ама... Колко ми дреме не е точно ясно.
О, Искаш да си пасочна? да, го обичам. Ма стига с сока, ясно така. Ама сега ви трудно. Искаш една лъжица мусака, хляб искаш ли? Не. Нали помниш ли няма хляб? Да, деш, защото не се си сипа кичето в пантофите. Топли са кичето. Да, баща ми. Служи го бе, ако ти е то. Ако ти е студирал, Нали, нали пикате, че съм голям и трябва и тук вече ми правите преградата. А ти ме питаш за един крака. Дали ако се сетиш, ще дам това нещо на пауза. Си климатика да греда тук, че навънка минус 50 000 градуса. Почна само на 21 депо, то показва 24. Това ще трябва ти да го пусна, защото то грее допълнително. Да, добър ден. Мустафа, Копетис. Да, знам. Майка ти знаеш къде ако ще ни правим стая? Ето тук това ще го заграда и тогава майка. И правим на майка, това ще бъде. Сещаш ли? Гад. И пък какво и трябва едно Ай, влезе, ай. малко едно лево и нищо. Айде, влезе в кухнята. Между другото, купете си лава бер от lavabear.bg. Моля ви се. Много са вкусни. Умолявам ви, ако не го направите. Моля, ако искаш ще върта този типа бер тук. Айде. Ще го пробвам. Пробвам това нещо. Айде, една мис пау. Шегувам се, няма. Нунер. Вкара мой вратар. Мой вратар. Вратар. И за малко. Full time. Окей. И победихме. Така че, чао от мен.